една възможност в вече така далечната 2009 година, което е пряко резултат от членството на България в Европейския съюз и от възможностите, които се откриха пред страната ни след това членство. Община Пловдив заедно с областна администрация през 2009 година, с община се господин Петков, Славчо Атанасов, кмет на община Пловдив, тогава подготвиха апликационната форма и кандидатстваха за този проект пред Международния финансов механизъм с подкрепата на норвежкото правителство. И проектът бе одобрен. Тогава през 2010 година стартирахме реалното изпълнение на проекта с областен проект в лицето на мен. Тогава имахме снимки, невероятни тук от първата копка. Едва ли си представяхме тогава какво точно ще се случи на финала и темата бе много чувствителна. Спомня колко се притеснявахме, тъй като това е централното място на Пловдив, това е централната пешеходна зона, централния площад. Всяка грешка тук се наказва по много тежък начин, особено когато говорим за грешки, които се извършват от политици. Така че много чувствителна бе темата за нас и много внимателно започнахме да работим с екип от археолози, с експерти, специалисти, с много хора, които вярваха, че това място може да се превърне в централната туристическа атракция на града и да бъде съперник на античния театър, нещо, което едва ли някой може да си помисли, че може да стане от позицията на първа копка